Здравейте на всички! Аз съм Руми Каменова. Днес ще ви представя какво можете да се направите от тези три неща. Виждат цвят лавандула, сода бикарбонат и един лист алоe. При разни раздразнения, кожни, екземи, ухапвания, сърбежи, имате топла водичка, слагате една шепа лавандулов цвят вътре, оставяте да изстине хубаво, да се запари, след което добавяте содата и извличате на пяна гела от алоето. С едно тампонче от тази смес слагате върху кожата. Ето го виждате, оставете да се запари хубаво, да добие аромата. Знаете, че лавандулата успокоява. Гелът от алоe също е специално за кожни раздразнения, лекува екземи и содичката в този случай ни помага за успокояването на нашата кожа. Бъдете грижливи към себе си и към вашето здраве. Благодаря ви, хубав ден от мен, Руми.